В квартал Самара 1 в Стара Загора започва изпълнението на цялостен ремонт, чакан от неговите жители десетилетия. Първият етап обхваща реконструкция и разширение на канализационната и водопроводната мрежа. Старозагорският митрополит Киприан отслужи тържествен водосвет и беше направена символична първа копка. Днес ние ще започнем първият етап, който е на стойност около 2 милиона и 600 хиляди лева, като имаме одобрение и на втория етап, който също е на подобна стойност около 2 милиона и 600 хиляди лева. Финансирането е осъществено от предприятие за управление дейност по опазване на околната среда към Министерството на околната среда и водите и община Стара Загора ще се финансира с много малко средства, първият етап около 67 хиляди лева. Първият етап на проекта обхваща района от улица Трета Ополченска до улица Родопи, а вторият – на изток от улица Родопи до улица Верещагин. Още в началото на първия мандат господин Тодоров е поел ангажимент към хората, които живеят там. Те дори нямат улична регулация и канализация, улица в много лошо състояние. И за това считаме, че ако до няколко месеца успеем да се справим с този проблем, това е много важно за града. Даже не сме и очаквали. И даже се двумим в цял момента какво ще правят. Започва цялостната реконструкция, подмяна на ВИК, на канализация. Да, благодаря много. Доста от колко години сме тук, се е такова. Работи се, има насреща. И гражданите са доволни тук. Всичко е нормално. Благодарим. Ние сме обикновени хора. Да, радваме се на малко, обаче тук много става. Изгрея на нашата улица Слънце. Изпълнителят на проекта увери, че срокът на първия етап от 150 дни ще бъде спазен и по време на ремонта ще се въведе организация, която да не създава неудобства за живеещите в квартала.